сърцето на Родопите, в подножието на върховете Преспа и Свобода, се е сгушило село Манастир. В района някога е имало разрушен манастир, откъдето идва името. Днес тази част на планината е сред най-живописните места за туризъм, с множество пътеки към околните възвишения, към параклисите и историческите местности и към един водопад дълбоко в дерето на Манастирска река. По пътя между Манастир и съседното село Давидково, в една живописна седловина, намираме хижа Свобода. Оттам поемаме по емблематичните 604 каменни стъпала нагоре към едноименния връх. 20 минути по-късно минаваме покрай паметната плоча на Момчил войвода, тюрбето на Енихан баба и излизаме на просторна панорамна площадка. Върхът е истински визуален портал към Родопите. От тук, от 2000 метра, гледката се простира чак до южната ни граница, прехвърля планините и достига съседна Гърция и Егейско море. Върхът е висок 1915 метра. Освен, че е древнотракийско светилище, той се почита и днес от християни и мюсюлмани. Някои са признателни към подвизите на легендарния Момчил войвода, защитник на Родопа планина от османския поробител. Други пък се покланят пред паметта на Енихан баба, военачалник, ислямски проповедник и лечител. Връщаме се в Манастир и хващаме друга популярна туристическа пътека. В гората южно от селото минаваме покрай няколко чешми и параклиси и слизаме надолу към дълбокото прохладно дере на река Манастирска. Тук Родопите пазят една от най-впечатляващите свои перли – водопадът Свети Дух. През зимата снагата на каскадата притихва в изумителни ледени форми. Да видиш Свети Дух в топлите месеци също си струва разходката. Няма спор, красив е, може да е висок само 15 метра, но пък е изключително живописен. И както се вижда, доста пълноводен дори в началото на горещото лято. Прелесната родопска приказка около село Манастир е способна да омае всеки любител на планината. Природата е удивително красива през всички сезони. Повечето маршрути са сравнително леки, приятни и с уютни кътчета за отмора.